човек трябва да, за да иска тапия, трябва да разбира от тапията какво означава. Бе, кандидатстваш някъде за работа, тапия, думата за тапия, знаеш какво значи? Какво ще кандидатствам работа? За метач или за готвач ли, бе? На мен в те общината там още като стъпих в общината в Ардино ми казаха, ти когато решиш ти правим офис, почваш да работиш. Когато решиш, Артик. Аз мога да се бавам с всеки, бе, Артик. Защото съм си скъсал газа 10 години в академията и съм се доказал, брато. Държал съм над 130 изпита. Ти колко изпита си взимал? Взимал ли си някой изпит в живота си, бе? Защо, Ти изпит не знаеш какво, бе, Артик. За какво съм изпити на мен, мам, шалак? Това е, така е. Всички като мислят като тебе за какво сами. Добре, аз предпочитам да не взимам изпити, защото не искам да съм куко като тебе, разбираш? Искам да си имам нормален живот и да се живея. Чукай, жена с това има нормален живот, не ме занимаваш с глупости. Аз искам да живея в реалния свят, бе, брат, аз не искам да живея като изобщо не знаеш какво означава реалност, защото не си изучавал философията на науката или на религията или на реалността. Ще те научавам, сега аз да.